Здравейте! Здравейте! Време за следващата австралийска есенция. Втората поред. Fringe Violet. Това е есенция за пробита аура. Вижте тези малки ресни. Всичко е закодирано в цветята. Ако човек се вгледа и разшифрова всички кодове, вижте колко е прекрасна. Лилава. Както казах, за пробита аура. Така. Подпомага възстановяването на увредената аура. Предпазва от лоша енергия. Това са хора свръхчувствителни. Какво значи лоша енергия? Това може да бъде даже когато човек се почувства обиден, да му се пробие аурата, така да кажем. Когато се чувства наранен, много чувствителни и свити хора. Разбира се, лоша енергия може да бъде завист, злоба, уроки. Тук не говорим за целенасочени, някой може и без диска. Това са много чувствителни и емпатични хора. Тя се съдържа в спрея за защита. Аура спреят. Лично съм я пробвала. На всеки действа различно, на различни нива. Както знаете, цветята отлюпват пласт по пласт, слой по слой. Родови програми, убеждения, модели, които не предполагаме, че са запаметени в нас. Когато човек има пробита аура, се чувства изтощен, немощен, може да не може да спи. Най-различни са аспектите, затова за всеки индивидуално, но всеобщото за Fringe Violet е просто пробита аура. Някъде са наранени нишките, пробито изтича енергия, човек не е обграден, не е защитен и природата е уникална и са създадени много инструменти, с които можем да си подпомогнем. Това е Fringe Violet. Вижте колко е красиво. Есенциите австралийските са уникални. За мен те не са чисто земни. Има замисъл от космоса и не случайно са дадени на човечеството. Който има уши, очи, чувства, усеща и наистина ги усеща, може много да си подпомогне, да се подкрепи. Прекрасен инструмент са, помагат човек да стигне до същността си и да кажем, да бъде свързан с Твореца и да няма нужда от външни патерици. За мен вече може, но има инструменти, които повеждат и подпомагат. Fringe Violet. Хубав ден от мен.